психолог Емил Пенов. Здравейте, господин Пенов. Радвам се да ви видя, макар и по такъв случай. Добър ден на вас и на вашите зрители. Изкуших се и ви питах още по време на живата връзка на Антон Чавдаров. Какъв е този случай за вас? Типична заложническа драма или нещо друго? По-скоро към битовите инциденти отива. Да, когато има заплаха за живота на граждани, това си е една сериозна заложническа драма, където се използва и оръжие. Преди това пък има и предистория, където е прострелян човек. Вече намеренията явно са били сериозни. Но все пак от гледна точка на сложността на цялата случка, това си е един битов инцидент, общо взето казано, в който възможностите на нашите правоохранителни органи и психолози са достатъчно така добре отработени. Имат възможностите и добрия край показва, че са си свършили добре работата. Каква е разликата по отношение на подхода и работата на психолозите в една по-скоро битова случка, битов характер на цялата тази заложническа ситуация? И когато говорим за наистина ситуация, да, в която се застрашава живота на гражданите в мнозинство. По принцип се приема, че винаги е застрашен мащаб. Живота, още повече, че има и прострелен човек. Това е напълно естествено и не трябва да се пренебрегва, че винаги е застрашен живота на заложниците, защото те са беззащитни. Говоря за сложността на ситуацията от гледна точка на подготовка и организация. Да. Тук има някаква подготовка, която, нали, той се е снабдил с оръжие, има някакви намерения. Незаконно. Да. Защото аз вчера като чух за този случай и започнах вече да следя всяка една информация, си казах какво прави един повечето човек. Повечето са незаконни, когато се извършват оръжие, такива неща. Как се здобил? Рядко незаконно, човек да ще направи с законно. Той тогава дори ще има някакво право, примерно, да се защити, ако е законно, но обикновено за такива случаи се използва незаконно. Та сложността на ситуацията, но той не е добре организиран. Тя е станала инцидента, може би той не е искал да се случи това прострелване в началото, усложнила се ситуацията. Тоест няма организираност, да, на заложническата докато, ситуация. Както питате за да сравним, сложността е когато похитителите са идейно убедени или фанатично вярващи в някаква религия, когато такива хора извършват вземане на заложници, извършване някакъв терористичен акт с някакви искания, тогава е много по-сложно, тъй като там са организирани. Трудно се влиза в главата на такива хора да им промениш позициите, особено за религиозните фанатици, за да можеш да им предложиш нормален изход, при който и те да имат някаква възможност за така достойно оттегляне и за спасяване на заложниците. Да поговорим малко и за различното от снощи, а именно, че всеки един можеше да наблюдава тази заложническа драма в Фейсбук наживо. Похитителят излъчваше и аз до някакъв момент. Да. Това нещо не може да се прекрати на време от органите. Доколко може да обърка ситуацията? Пишеха му коментари там. Дори той самия си говореше. Звънеше му телефона по друго приложение, за да се свържи с за да се свържат, да, с него, принцип негови познати, вероятно. Нямам представа приятели във Фейсбук. Да. Интересното беше, че имаше доста усмивки, нали, там. Аз също наблюдавах доста знаци на одобрение, което така ме малко фрапира. Наистина, това също може ли да повлияе, между другото, на тези коментари, да повлияят на неговото всичко поведение? Всичко може да повлияе върху поведението на похитителя. И затова, нали, е важно ти да установиш контакт с него и да го водиш активно. Сега аз лично гледах така в светлата част, която беше. Мисля, че там не беше професионален преговарящ психолог, защото на момента, докато се пристигне, и бих постъпил по друг начин, чисто тактически водене на разговора, но как? Все пак ми по принцип ти трябва да спечелиш доверието му първо, което, да кажем, беше направено. След това да му докажеш, че ти си този човек, който ще му помогне, и да му дадеш решения, нали, на случай, и да ги преследваш тия решения със съответните отстъпки, нали, от негова страна, постепенни. Така че
ситуацията така или иначе добре свърши, значи е свършила, отлично са си свършили работата. Доколкото за медиите, да, хубаво е да няма достъп до телевизия, радио, сега с новите технологии, не знам как може да се изключи или там трябва вече с самите оператори да има някаква договореност, тъй като не могат да изключат цяла клетка или там. Не съм в течение на такава възможност, но по принцип всяко така влияние странично, ето примерно при него беше това, че обекта, дразнителя му е до него. Той постоянно може да предизвика някаква нова реакция в него. За, така, за щастие, те се държаха сравнително добре като заложници. Не изпадаха в паника, в истерии, нали, които да предизвикат някаква агресия от негова страна. Така че и това беше благоприятно за развитие на случая. Другото, което е при този случай, че той явно искаше да... Нали, то е следствие така от силно наранено нарцистично чувство, което изпитва. Той е някаква обида, злоба. Няма информация, че е лежал в психиатрична клиника. Да, възможно е, но там е важно каква е диагнозата. Това също е важно да се уточни в процеса на разговори. Да. Тя е един цял процес. Много има цяла организация, която... Връщам ви на нарцистичността, която вие сте забелязали, да завършим с профила. Какъв профил виждате в похитителя? Еми, това е един, аз така ги наричам, примитивни личности, тъй като при тях първичното винаги надделява над така наречената надстройка, където са моралните принципи, социалните норми, които се обучават и възпитават. И много по-лесно той може да направи някаква така... първична агресивна постъпка, вместо да разреши случая по някакъв разумен начин. Защото, да кажем, дори да е бил обиден, накърнен, там жестоко, нали, имаше достатъчно и цинични думи, с които казваше, че е наричан и той ги нарича, дори това винаги има начини да се разреши проблема, не по агресивен начин, а те виждат първичното. Да, благодаря ви много, господин Пенов, че бяхте благодаря, тук в студиото ни. Благодаря, да, но сме Емил Пенов, криминален психолог в студиото на Твоя ден по повод заложническата криза в село Вълково. Реклама, уважаеми зрители, и ще погледнем към останалите теми. Ще се захванем с конституционните промени. Сериозни критики има и от страна на Висшия съдебен съвет, но и от страна на съветника на президента, професор Друмева. Така че влизаме след малко в разговора.